Айде, дойдехме пак. И тук сме, те имаме тук пак в играта да ви покажа как да играеме. Ако не знаете как да играете, сега тази видео ще се научите и ще знаете. Сега сетиш. Е това. Да? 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 Видяхме. Така малко. Така. Първо е така тук. Assault Rifle, Hitman, Facebook и Grenade. Ако не знаете как, е така First Person, е така. Така, както вижда. Е така, както учиш така. И вижте това. Моите дома джомпа с това. Едно. И сега ще ви покажа сега. Бум. Така. Едно, две.